Четвъртък на 8 декември. Здравейте! Гледате всеки следобед с мен Криси. Аз съм Кристияна Стефанова, ваша компания в следващия час. Използвам случая и ефира на канал 3, за да честитя на всички студенти, които празнуват днес. Вижте и темите. Във всеки следобед с Криси на 8 декември ще видите кои са кинопремиерите тази седмица и кои филми заслужават вниманието ни. Вижте новите заглавия и коментара на Димитър Дринов в рубриката Операция Кино. Навръх 8 декември. Какви са житейските кризи по време на студентските години и как да преминем през тях по-леко? Психотерапевтът Димитрина Митрева в минутите за психологическа консултация. Биляна Йотовска стана най-добър фитнес модел в света. Тя триумфира на Олимпия 2016 в Лас-Вегас в състезанието Flex Bikini Model Search. Как съчетава тренировките и състезанията с отглеждането на детето и кога й остава време за писане на книги? Българката, която отвя световната конкуренция, гостува в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа. Темите в предаването можете да коментирате и на нашата страница във Facebook. Всеки следобед с Криси, изписано на български език. Ако пък искате да ни напишете имейл, направете го на всеки следобед @kanal3.bg. Митко Дринов се залива от смях в студиото. Не се залива. Много обичам така да започват четвъртъците в ефир. Здравей. Да, здрасти. Как си? Еми добре. Като чу Прекрасно. Биляна Йотовска и вече забрави. Еми аз веднага тук спортни филми ще правим, ще ни поканиш двамата. Ама ти не. Ти в качеството на... Ще коментирам спортни филми, тя спортната част. Тя ще показва спортна фигура. След 17.40 това. Хайде да си говорим за кинопремиерите, защото тази седмица има много. Да започнем с Хищници в мрака. Това е един филм, който направо ще получи голямата награда на журито на кинофестивала във Венеция. Щом така знаеш, значи е така. Така, прочето, подготвих се. Сигурност, аз имах възможност да го гледам още на Киномания. Гледах го два пъти. Така значи да се заслужава, така да разбирам. Заслужава си, според мен. Трейлъра да видим. Да. Do you ever feel like your life has turned into something you never intended? I'm worried about you. Were you sleeping? You scared me the last time we talked. You know me. I never sleep. Husband used to call me a nocturnal animal. I didn't know you had an ex-husband. I've been thinking about him a lot lately. And then recently he sent me this book that he's written. It's violent and it's sad. And he dedicated it to me. Did you love him? I did something horrible to him. And how serious you are about seeing justice done. Don't do this. You'll regret it. I really wanted to be this person that you thought I was. You're crazy. You're making a big mistake. You'll never find out. When you love someone, you have to be careful with it. You might never get it again. It's fun to kill people. We should try it sometime. Nobody gets away with what you did. Nobody. Сме си десетки пъти за трейлърите на българските филми. Мисля, че това е един образец как се правят трейлъри. Уникален. Да. Уникален е. Той филмът е така изглежда, между другото. Кога гледаш е така без да слушаш и гледаш си красиво, може си го изгледаш без проблеми. И сериозен актьорски състав. О, да. Да, и са просто страхотни всичките. Ейми Адамс, говори се, че може да номинират за Оскар. Аз сега не съм сигурен. Харесва ми повече другата роля в, говорихме, Първи контакт е една фантастика, там според мен прави по-яка, но тук е наистина прекрасна и Джейк Джиленхол също.
Той е в две роли. С две думи. Така привидно успяла млада дама в изкуството. Има галерия. Като така започва филма, поставя нова, как се казва, изложба има. Но нещата вкъщи не вървят, с мъжа и са отчуждени сериозно. Той има финансови проблеми, не се разбират. Усеща се, че нещо в живота и не върви. И тогава получава роман, все още не издаден, от бившия си приятел, който се казва всъщност Nocturnal Animals, както е заглавието на филма. И когато тя почва го чете, ние виждаме на екран какво, за какво се разправя романа. Целият филм е построен така на два пласта на нейния живот и това, което се разказва в романа и в процеса на нейното четене, ние виждаме за връзката и с този човек, който изпраща романа. Наистина, наистина прекрасен филм. Не съм сигурен, че сега ще мога с някакво изречение да ви кажа за какво точно се разправя. Каква е основната тема и мотив? Самотата, любовта, разбира се. Много е любопитна причината, поради която той изпраща този роман, който тя чете. Общо взето, този роман се явява метафора на тяхната връзка и как този човек се е почувствал в последствие. Естествено, ние виждаме и тя как се е почувствала. Кои такива фактори в нейния живот се накарали да вземе решението, те вече двамата да не са заедно. Много красив, много човешки филм. Има една сцена, в която те се виждат за първи път, писателя и тя, и как виждаме как пламва любовта им. Просто прекрасно е заснет Том Форд. Между другото, дизайнера, предния му филм, може би, не знам, може би и ти си го гледала, Single Man с Колин Фърт, така един хомосексуален човек за неговите проблеми. Нещо говори ли ти? Не, не. Еми, препоръчвам ти го и този филм, ти го препоръчвам. Даже е сега, занеси се на кино, вземи някоя приятелка да поплачете. Финала, според мен е, така, как да кажа, доста е разчувстващ. Може да го... Колко пакета носни кърпички трябва да си? Не знам, аз сега не се разплаквам на него, но ми става много мъчно, емоционално, емоционално ми действа. Може би за по-емоционалните хора ще е по-тежичък, но изключително добър филм. Това е мое мнение. Всяка година по това време започва една така поредица от коледни филми. Да. Имаме такова предложение и тази седмица. Коледното парти, да видим трейлера. Какъв беше татко? Точно като теб. Силен и забавен. О, толкова красив. Майко! Но си наследил магията от него. Мога да летя? Казвам се Кубо. Това е моята история. Този декември. Враговете ти са наблизо. Само магията ти може да ни опази. Научи се на контрол. Пускай! Да! Включи се в приключение. Казваш ли някога нещо насърчително? Насърчавам те да не умреш. Насърчавам те да не умреш. Не опознавам. Като твоето въображение. Не пипайте нищо. Той беше. Ела ти, насам. Ще се справиш. Кубо и пътят на самурая. Да ти помогна ли? Не. Да. Кубо и пътят на самурая всъщност видяхме. Да, това коледно, защото е сега идеален момент. Mm-hmm. Децата излизат в отпуск, ще да кажа. Какво се каже? Ваканция. То си отпуска. Си говорихме кой е стар и кой не преди малко извън ефир. отпуск. Страхотно. Много се радвам. Това филм излезе в Щатите преди, не знам, 5 месеца. Mm-hmm. Лято беше със сигурност, не знам. Интересно решение да го пуснат тук. Този тип анимация, стоп-мошен анимация, не е много популярен в България. Какво точно ще рече? Стоп-мошен анимацията, ние сме говорили, те са като фигурки, дали са глинени, дали по някакъв друг начин са направени, които се раздвижват пред камерата седи. И всяко едно движение се заснема отделно. И след това, като се пусне да върви с нормална скорост, се получава движение. Както едно време са рисували анимациите, знаеш, на всяка плака, всяко следващо движение е отделна плакичка, е така. Като на книжка, виждаш, да, като да, и те мърдат, е така,
къртовски труд. Това е едно от най-трудните неща в киното, според мене. Лайка, студиото, което го прави, само такива филми. Накрая, като свършва, има клипче, една от така по-сложните сцени е направено. Това е нещо впечатляващо, поклон до земята на тези хора. Феноменални са. Но понеже всяко движение е така се снима отделно и като се пусне, има леко насичане на движението на косите. Изглежда леко странно, макар че напоследък са се научили ползват компютърни такива ефекти, за леко да го бърват, да е по-малко, по-плавничко, да не се вижда самото така накъсано движение. И след един такъв филм прекрасен, чух някакъв да коментира, нещо насичаше. И да ми такива хора да фана и аз да ги насеча с Самурая на Кубо, Малуми. Едно от най-любимата ми анимация тази година. Mm-hmm. Просто прекрасно. Кубо е дете на самурай, така ли? Точно така. Той е загинал баща му. Един злодей го е убил, който е всъщност дядото на Кубо. Майка му го гледа. Той има невероятна дарба да разказва истории. Всички в селото го обичат. Към него се случват... понеже темата е Япония. Не, темата не е Япония, но е японско така... избягам и думата. В Япония се развива действието. Има всякакви, вярва в духове, вещици, прераждания, живот след смъртта. Но когато умреш завинаги, това е една от най-интересните теми. Въпреки, че има такива духове, темата за загубата и за това да продължиш да живееш и как хората остават в сърцето ти, в спомените и в конкретния случай в историите, които разказва. Много мило, много и това е емоционално филмче. За на всички възрастни се хареса. Децата ще умрат от кеф, защото има така една интересна структура, Кубо трябва да намери... Татко му, като е загинал, е скрил един меч, една броня, един шлем и като ги намериш, с тях ще може да се изправи срещу злодея. Такава... почти като игра е направена. Според мен мълчуганите ще умрат от кеф. Красота да го гледаш. Много приятна емоционална история. Дано... и смисъл, който смисъл, ще отговори на очакването. Смисъл е прекрасен. Родители, исках да кажа, че много се радвам, че го пускат сега по Коледа. Че не знам дали заради трейлера, заради самата анимация или не мога да разбера, но не се гледат много тия в България. Mm-hmm. Просто не знам. Обичат си явно цветничките CGI, такива компютърно генерирани Дисни ферии. Ако са покрай Коледа изпаднат така свободни минути на родителите, нека да заведат децата на това филмче и да им обяснат едно-две неща за анимацията. Не само, нали, ето сега видяхме една история. Много е тъжно. Не знам дали е спойлер. Кубо открива в един момент, открива родителите си отново и трябва пак да ги загуби. Mm-hmm. И са... Не е приятна тема, но накрая финала го осмисля и злодея един вид. Издавах целия филм. Добре, спри тогава. Хайде втори опит да видим Коледното парти с Дженифър Анистън, която е в ролята на някаква зла шефка в този филм. Няма никой наистински злодей така в тези филми. Добре, да видим. Somebody is getting high. Oh no, it's my sister. You're having a Christmas party tonight? Oh, it's not a Christmas party. It's a non-denominational holiday mixer. More inclusive. Well, whatever you call it, it's not happening. All right, it's canceled. Hey, idiot, I'm looking right at you. Okay, we're not doing it. We'll still do it. He's shutting you down. You gotta give us a little bit of time to turn this around. All right. If by some miracle you can close Walter Davis and his $14 million account, your jobs are safe. Done. You'll see, you're gonna look so stupid. Then we'll finally have something in common. God damn it, she's so mean! Guys, what if we show him the greatest time of his life at our Christmas party tonight? This is how we save everybody's job. It's not the worst idea. Walter, do you party? I used to. It's F-word Christmas, B-word. Let's get mother F-word drunk. Watson. It's my birthday. Ah, really committing, that's nice. Light the candle. Merry Christmas, bitches! Right down the chimney, folks! Yeah! Greatest party ever, hashtag open bar. Who are you sending that to? Everyone in Chicago. Okay.
I am the CEO of Xenotech. Please just drive. I just dropped off 4 people there at that party tonight. They gave me 3 stars like a bunch of bitches. What did you just say? I said they were a bunch of bitches. Let's go! Tonight, the decisions you make will have consequences that will haunt you for the rest of your professional lives. Pull over or I will shoot your penis in the face. I'm about to just black out. I love America! Don't stop! I think he meant to swing there. Where'd you get these? Be better if I didn't say. Това е типично парти американски стил, избухване по Коледа. Чудо, нали така беше? Еми да, по Коледа, какво им коледно парти ще правиш? Но интересно, че в офиса се развива действието. Еми много е важно в офиса, защото те трябва да спечелят лошата Дженнифър Анистън, както ти каза. Тя е така по-надъхана сестра, брат и който е ръководител на този клон там. В Чикаго се развиваше действието, може би, да, ако не бъркам, точно така. Пълен кретен, иска да празнуват. Грижа го е за неговите така, работници, но общо взето парти анимал и тя му се дразни много, защото е бил любимец на баща му и баща ми, като е починал, е дал този клон, а тя не е много доволна. Иска се, идва, затворила е някъде друг клон на фирмата някъде, ще затваря и тук, забраня им и те са съкрушени и казват, добре, нещо не мога ли да направим. Това, което може да направите, е да спечелите там вниманието на един клиент, който колко 12-13 милиона долара струва и те казват, окей, отиваме и ще говорим с този човек. Междувременно тя забранява всякакви партита, защото това са излишни пари, няма какво. И те отива там и човека казва, sorry guys, предложиха ми в другата фирма, пък се носят слухове, че вие там отношенията при вас не са много готини. Те казват, табела, сега да видиш какви са отношенията. Не, не, не. И им хрумва, че могат да направят партито, където той хем да дойде да види фирмата, хем да се представят в добра светлина. Но обаче добрата светлина да, изведнъж угасва. Да, духнаха му без да искат някакъв кокаин в лицето. И то всичко е, между другото, всички такива парти филми, накрая настава някаква ваханалия, тотална се разрушава всичко. В трейлър още се вижда какви са кретени. Много забавни актьори, Джейсън Бейт, аз този човек би го гледал във всичко. Оливия Мън, по принцип, тя не може да играе много, ама пък е хубава. И тук добре и се получава. Дженнифър Анистън я... Така, обсъдихме я зад кадър. Много я обичаме всички. Тя се пробва в някаква сериозна роля. Чух, че била добра, няма значение. Справят се за това, което е. Филма е приличен, без претенция. Не от най-смешните, не от най-голямата простотия, просто е така за разтуха. Аз бих завел хората от офиса да го гледат, да се видят какви са кретени, защото във всеки един офис, всяко едно работно пространство, 100%, вие като отидете са на коледно парти, ще... Стига си издавал сега вътрешноведомствени тайни, нищо няма да ти казвам вече. Добре внимание и на още 2 филма. Огън в морето, всъщност, което е италианското предложение за най-добър чуждоезик филм за Оскарите през 2017. Той е за Берлин. Той е такъв полудокументален, полуигрален. Ето още един трейлър. Между другото, жалко, че го виждаме на сплит. Извинявам, трябваше да кажа. Я го пуснете. Той, значи ти така си го поиска. Аз така ви помолих, защото нали, нямаме да много, да няма много време. Но, и аз е така. Тебе те показват, че ще затваряме. Аз нямам какво да кажа, защото нищо не разбрах. Аз сега те показват и кажа, това беше всичко от нас за тази вечер. Айде, стига, сега време, казвай бързо.
ритъм, атмосфера, това исках да ти кажа. Виж, просто го виждаш този трейлър, никой не ти седи да ти говори нещо. Показва ти просто атмосферата на това нещо. Идеята е този остров, който е така границата между Европа и Африка и третия свят, така да се каже. И този остров виждаме да едно детенце и паралелно с това се запознаваме с няколко така истории на емигрантите, които в случая идеята е да покажем, че не са някакви статистики хората, които умират, ами живота на тези хора. Наистина доста силен и интересен филм. И като киноезик, и като история и послание, на някой може да му стори така малко на сила и политизирано сега да се възползва от случая. Но смятам, че едно изречение ми кажа за Тихия залив, защото така или иначе. Нямаш изречение. Нямам изречение за Тихия залив. Гледайте го. Добре, заслужава си. Окей, благодаря ти, Мите. Продължаваме след минутка. Вижте темите до 17 часа. Във всеки следобед с Криси ще видите още. Навръх 8 декември. Какви са житейските кризи по време на студентските години и как да преминем през тях по-леко? Психотерапевтът Димитрина Митрева в минутите за психологическа консултация. Биляна Йотовска стана най-добър фитнес модел в света. Тя триумфира на Олимпия 2016 в Лас-Вегас в състезанието Flex Bikini Model Search. Как съчетава тренировките и състезанията с отглеждането на детето и кога й остава време за писане на книги? Българката, която отвя световната конкуренция, гостува в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа.